игра от OZONBG и участвай в томбовата ни за чисто нов Sony PlayStation 4, SuperYak геймърски монитор или ваучер за пазаруване. Всеки месец теглим по 3 печеливши. Онлайн. Получаваш повече. Ужас! Браво, аз си взех како чолото! Иди, аз греш съм вземал. Зотир! Вземал някакво на Батман майк. Това ли това ти си взял розовото? Мале... Рили ужас. Кой се става? Това на Батман... На Батман мотора. Зоти, ти ли си Абе, Саша ще почне. Не, това не е триколка, бе, майк. Как че не е, бе. Не, ба се си... Майко, ти ли си... Злат, ти ли си приби? Аз съм пълни. Ужас! Това много бавно, бе, Васе, вие всички ми изпреварвате, бе! Ем съм с буст! Леле, това пич! Мале! Шутарто беше май много добър избор. Това изобщо не мога да се дига и назад на даже. Злати DNF! Ехе! Това аз съм DNF, моят мотор е много бавен. Ти ще се бави, Лале, в триколка. Не! Някаквам го в петка. Леле! Парче, човек. Кой така отскочи, бе? Не знам, някой много брутално изскочи. Е, моят мотор е това много бавен. Абе, кога почва офроуда? Ей, тука! А, добре. Крадете ме на стима. Това е баш на офроуд, скоро да даде. Това не мога да завива, мое. Екстралата не може да завива. Не, моя може, обаче е много бавен. Моя пълен пук. Дай, Димитри! Охо, тука камъни, да. Леле! Пак, фак, аз съм на второ място! Сега съм на девета. Човек, гледай колко са бързи, бе, аз съм е. Йес! То се размаза! Първото място е мое за сега! Охо, аз отирах на четвърта! По четвърто място, аз съм трет. Верно ли е, Зла? Мале, аз съм през... Аз съм на втори, аз съм следва. Край. Вижте, що съм биле. Вижте, що идам. Да видим, че. Това се едва за... Едва ми... Не, аз говорих на Васе. Едва ми скачвам това върху вас. Браво. Кеф ли си? Да. Но. Пате. Прете ме бутите, бе. Първо от 18, това е ебала. На 6-та позиция съм, пак е добре. Повечето мина. Еба сякото, мога съм на първо място. Дай му порче! Много яко. Како чово е, аз гледа се шо идем. Това не бива скутер да караш. Гледай какво отминават, бе! Не, разбих се! Фак! Да. О, добре. Въпреки разбиването... О, аз от мене са един... Не, човек! За... Точно! На първа позиция! Опа, бега монстър ми изпревари. Е, много бавно... Значи за една секунда си провалих цялото състезание. За една секунда точно си го провалих. Еба с якото. От невнимание. Гледай са как на тази права, че ми изпреварат. Много уникално бавен, човек. Има много бавен. Гледай как ме настига, бе. Васи, ти ми изпревари мен като нищо, човек. Епа и мене монстъра така ми изпревари като нищо. Гледай. Ама мод даже и не може да завива. Не стига, че не е бърз и не може. Това може горе-долу, обаче много е бавен. Това просто някаква косенурка. Моя пълен бук... НЕЕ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 Е
А сам си го всякакъв. Е това е. Е и аз, аз няма съм стирал този път да се прецакам. Да не мога да завършим състезанието. Уу, газ за дупка! Аз... Леле, то на другата страна било! Абе, глупаци! Аз си го направих, аз съм за сега на първа позиция. Разкарай се! Е, още некои ме бутна! Не, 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 помощ! Аз ги обезглавявам! Тико, не, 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 не. О, не! Добре, взех тъпет. Виж, дори конекто борче, къде е метър и 10 човек. Пичове! Сега се борим да не сме DNF, защото сме стирче. Да, вие сте пред мене. Така. Уху!
Аз съм на 10-то място. Тирче из лав. Тирче из гейм. Не, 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 Борч. Добре. То ти регат. Разкари се! На това на рапни и такива. Уху! Аз съм Desert Eagle, ти злати? А? Аз съм Desert Eagle, а ти? Какъв Desert Eagle, аз съм с Brawler. Мисля, че така се казваш, па не знам. Еле! Оу, oh, yeah, бич! Оу, oh, фак, размазах го. Не мога да прочита сега коментара, госенце. О, май гъв! Защото... Веко, тир ме премазва, човек. Това да не бях аз. Не, не, какво ти читат. Ама Васе е пред мене. Да, съм на седмо, тирче! Много бърза от тир, бе, ти би... Еми... Леле, карам го на две гуми, фак, преобърнах се. Моля, ако завърша на първа позиция, ще бъде... Ти вас от скази чух. Злати, ти това ли си пред мен? Леле, монстър е, сори, монстъра го засекох много гадно. Злати, ти пред мен ли си? Да, бе. Е, фак, аз съм вече на 15-то място. Уууу! Родих я, бе. Не, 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 не! Чекмайто изпуснах. Абе, той има и трафик, бе. Не! Монстър е помощ! Тирче, обърни се! Аре, бе! С моторите са най-добре, Иляна, ти с мотор ли беш? Фак, не мога да се обърна, не мога, не мога! И съм на първа позиция за сега. За момента. Аз отидех тир пауър. Мерси, бро! Аз заставя с Brawler, но не съм скилнат с тир 18 скилнат. Фак, аз съм на 17-то място. Аз за първ път играм май с джипка на класа. Аз това май съм DNF, не знам се боря да не съм. Леле! Тука ще има джъмп! Тука ще има джъмп, това трябва да се види. Уууу! Леле! Край, спусах печек момента. Пак, да. Колко мили беше това състезание? О, нямам идея. 4 не е кана. Не знам, обаче има един пич, който е с кола. Е, що не взехте вие тирчета, бе? Леле, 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 леле. Не, не, Димитри! Защо бе, брат? Защо е? Те с моторите са бая бързи, човек. По-бързи са от тия с колите. Не знам, аз съм на 23-ти чекпоинт. Ще е яко, ако мога да мина поне половината състезание. Не ме интересува дали съм DNF. Важното е, че бях стирче. И защитих своята чест. О, тук има и рампи даже. Леле, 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 леле. Добре. Супер. Дора има вода да потърнете някъде мотори, шибани. Не, как се замъртява е. Дай, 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 тирче. 16-то място, о, ея. Леле, леле. Добре, ако не завърша на първа позиция, това ще бъде грехота. Аз ако не съм DNF, ще е грехота. Леле, на хората това отиде. Ама тричето е много мощно. Гейте, блъскам си и продължавам. Край, обърнах се аз. Край. Настигнаха, не? Минах половината чекпоинтове. Йей! Не! Монстра ме яхна! Аз не оцелих рампата. Не мога да минем през това, бе. Не оцелих рампата, сега всички че ме затминат. Не, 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 не. Оооо, се опро. Лавки. Аз си монстъра се забавлявай просто. Ударих се от тъпа кола, тъпия трафик. Това тук мотор ще бъде много лесно. Мале, пред мен е това, финиша. Айде, аз съм на първа позиция, yes. Леле, баме опитал умря от кеф, защото веднъж не избра тирчето. Не, чекпоинт, аааа, довлачих се. Не, Зенторо, не можеш. Злати, гледаш ли ме? Що те гледам, я не съм завършил. Е, браво на те. Я се вратим тука. Е, аре, тирче, тирче, тирче. Леле, какво бе това, бе, как с... Мале, Васе, аз сега ти гледам стрима, ти... Ти много далеч, даже ти гледам, нали, в GTA. Не знам, а... Тиште, друго си е удоволствието да играеш с тирче.
Дилян, какви сте пътища, бе, за първ път от тия грама. Не, па я сега. Дай, бро, дай! Човек, на 42-ри чекпоинт съм! Види, майко мило. Я минавам финишо назад, да майко. И аз по едно време започнах да карам назад. Какво стана, бе? Защо се удряме? Ле, тук има рампа. Аз там не оцелих тази рампа. Тирче! Не! Катастрофа! Фейл! Nailed it! Да, ма тирчето е достатъчно високо, за да мине през това... Ето така! Мотор би сте е най-добре. Е, аз съм DNF, fuck! Както винаги вас. Да! Леле, тирчето се взриви! Но поне... Играх с чест, леле! Задно салто с тирче. Това са нещо не си скилна. Не бе, брат, не бе, не ме! Арме, давай бе, бути го това. Не мога! Тука стана манджа с грозда, еми! Да, бе! Уууу! DNF!